Той бил различен, изолирали го от ранна възраст. Не им казвал нищо, защото просто няма дързост. Прибирал се пред майка му, усмихнато дете. След това отило в стаята си и започва да реве. Майката не знаела какво се случва с детето и те подигравки на израстването му пречили. За другите той бил никой. От първи клас влачели го по коридорите след всеки час извън училище. Отнасянето било същото. Винаги на него правили мръсното. Винаги отписва на приятели, има липса. Постоянно подигравам, вече почва да му писва. Има мнение, но няма как да го изкаже, защото най-вероятно някой от бой ще го размаже. Последния път, когато ще има тъпа свобода, се прибра от училище в тях с чупена ръка. В момента е 8-ми клас, нов е в гимназията и в новия клас обаче продължила си заразата. Той крачи, браче, бавно събира омразата. От всичките обиди бавно събира омразата. Малкият му брат започва да се плаши. Става нещо странно с брат ми, не може дори да заспи. Преди си мислих, че не е сериозно тия нещастници, най-вероятно ще го разгубят на части. След тежък ден прибрал се, стъпнал пак на ниско. Някак си да се измъкне от всичко това той искал. Тихо плачейки стигнал до шибания извод, че единствения изход е да направи самоубийство. Стаята си се заключил в неговия кът. Огорченото билите за пореден кой си път огледал за последно стаята си, така затвори очите и почва да нагъва хапчета. Припаднал, вече просто няма на кой се да се обжалва. Той знал, че всеки един после ще съжалява. Просто омръзнал с другите да се сражава. Решил да го направи това, за да няма вече кой да му шава. Майка му се прибрала от работа към 3, видяла как лежи и си помислила, че спи. Не и минало и през главата всъщност какво е станало. Тя не знаела за целият тъп терор в Даскало. Става 7 часа, време за вечеря мътна. Брат му отишъл да го викне, а той не помръдва. Оплашил се горкия, той езика седно глътна и изведнъж с много силен глас измрънкал: мамо, става нещо странно, ела да видиш брат ми. Отви го, видях някакви хапчета и се оплаши. Майката, бащата притичали бързо към стаята, видяли как на другия ден всички за това разбрали бързо, съжалявали, обаче вече било твърде късно.